ли бе? Да. Къде са питовете? Сега отиваме, там виждаш и дето са предпазните такова. Чакай на Данчо да покажем и казиното. Тук, това е казиното. Да. Ще отидем до там, ако искате, така само ще влезем на един поглед. Вътре в казиното? Дошли сме от тук, да не го видите и него. Вижка, помниш ли тук, където ти събира парчета от гумите? А кое са питовете? Къде Питовете са там точно пред нас. Тук, ако искаш, снима и завоя. Значи, от тук е точно завоя. И ти пък го сечеш като от формулата, бе. Трас. И това старт финалната права ли? Да, това е старт финалната права. Това са питовете тук вляво. Аха. така сгради, не е интересно. Те като го накичат за формулата, като сложат отгоре имената на пилотите, въобще, това всичко тук са... Тук е местата за тръгване. Да, това са местата за тръгване. И сега на старт финалната, ако искаш, даже ще спреме, да видиш, пише... Жак Вилньов. Bienvenue, Жил. Жил Вилньов. Да, пистата се Това казва е Жил. пистата Жил Вилньов. Той е бащата на Жак. Да. Имаме снимки. И ще слезеш да се снимаш на старт финалната права. Мога ли да спра тук? Може? Да, сприя там на старта, нареди се зад голфа и ще се състезаваш с него. Чакай тук да Малко стане. трудно с колоездачите. Тук, на първа позиция ти си стартираш втори. Пол позиция е някакъв голф. Сприя тук, това е старт финалната права. Отгоре Формула 1. Ще цъкни го Формула 1. Uno momento, por favor. Почна си аварийки.